Аз пея за такива неща, защото съм ги изживял. Слизам на училище с майка ми да ме закара, защото е по път за работа. И ме спират патрулки. Затова не му е било страх за полицайите, защото ти какво ще ме направят? Единствения вариант да издъня работа е ако каеш нещо. ма ако те бият и си мълчиш, нищо не му да застане. Били жертви на нещо си, били жертви на това. а какви жертви сте, че Стягайте се в кръста. Здравейте, вие сте с новия епизод на подкаста. Не съм такъв човек този път ще ви срещна с най-новата звезда в българския шоу-бизнес. Рапъра Димов. Гледайте, обещавам, че ще бъде много интересен. Най-накрая Димов е при мен. Ако знаеш колко съобщения получих да те поканя, да те поканя, ето те. Най-накрая си тук. Приятно ме. Благодаря за поканата. Какво стана с теб? Как така изведнъж такъв гърмеж голям? Еми, аз като цяло още с Мърда Бойс бяхме подготвили цял албум и тогава можеше да гръмнем, но просто имах дует на половинка Митрев, ние в началото бяхме двама. И така стана, че просто албума се разпадна. И имах много песни, които бяха според мен хитови, трябваше да излязат. Поради една или друга причина той не искаше да влиза, аз не исках неговите. И си направих собствен канал и оттам почнах да пускам всеки месец качествени работи, гледах се да дигам продукцията и оттам всичко се тръгна добре. В смисъл хората го харесаха, гръмнахме изведнъж много булс на ТикТока. Реално, както знаеш, в момента ТикТока гръмне нещо в ТикТок, на да. навсякъде. Ти очакваше ли, че чак такъв? Не, как да Не, не съм очаквал аз. А, просто си го правих, защото много го обичам. Реално и го правих от сърце. Даже не ме интересуваха гледанките изведнъж, примерно, тази първата им песен, която гръмна, беше Freestyle едно. Freestyle за първия месец имаше 100 000 гледания. Аз се бях пуснал просто да се, нали, е така, за фона, да има, да има време между другите проекти, защото mm -hmm. исках всеки, ден, всеки месец да пускам. И гледам, на втори месец песента вече има 1 милион. На трети месец милион и пет. Нека станеш? Да, и изведнъж гръмна в TikTok и оттам нататък ме разбраха много повече хора. И вече после дойде Мазна, Маргинала, Мръсно и те станаха хитове. Отделно има и една да Last Ченс, тя има и 2 милиона и нещо и тя. Има си, има си. Няма песен май в канала ми дете под милион, но се една мамето, ма тя е така просто, защото той моя Вермитрев, ние бяхме двамата в тази песен и той изпусна неговата част отделно. Uh -huh. И много хора ми пишаха Твоята част къде искаме да я чуем, аз се пуснах за феновете просто. Иначе всички други тракове си имат почти милионка. А вие скарахте ли с него да не работите заедно? Ами, не, просто, вижте а какъв е проблема. Аз примерно, а, всеки си има стил, както се казва, и аз примерно имам, да каем 15 готови трака. И само той трябва да влезе. И той ги чува и вика, брат, това няма кефи, това няма кефи. И ние, понеже сме долу, няма как аз да пускам нещо без той да е влязал. Да. А тези песни за мен са хитове. И как да ги оставя да ги изхвърля на бокука. И както той имаше прено две-три песни, 4, и той си има много, дето прено мен не ми харесваха, не е моят стил. И трябваше аз да се насилвам, да влизам, да правя нещо, което не ми харесва. И така решихме, аз направих канал, той си направи канал. И всеки стръгна аз. по пътя си. Да, ко което е за мен напълно нормално, няма нищо, нито сме са карали нещо, а си каем, няма да работя с тебе, не знам с колко как му, братле, ще се направя собствен канал, той ми вика, добре, бутай. И той, примерно, няколко месеца нищо не ни пускаше, сега, примерно, се е засилил. Това е вреда на нещата. За мен в момента в рапа няма много изпълнители. А ти на кои са кефиш от старите рапери? На старите? Uh, Исковски, каската, Гарджока, Димчо, Явката дълъга, Джентаро супер много слушам, който е вече от много много старите. има един рапър Бези Ман, не знам дали ще го да. знаеш. Да, е, той, той ме е инспирирал да правя рап. В смисъл такъв, заради него се надъхах. Мисли ли си да направиш дует с него? Аз имам две песни даже. Така ли? Да, просто те са в стария ни общия профил, където сме смитали. Mm -hmm. Той е онда И там mm -hmm. като цяло си имаш хитове. Но просто, нали, като се разделихме, нямаше смисъл в един канал който е общ, аз да пускам 10 страка, той да пусне един или нещо такова. Няма, няма смисъл. А кога осъзна всъщност, че толкова много ти се кепат хората? Остави ти гледанията. Кога тръгна така по участия, масово да те познава, да те спират за снимки? И след мазна, мисля, че. Да, след мазна. Но мазна ни беше гръмнала толкова. Мазна имаше 700 000 гледания и почна да ходим по участия. Иначе аз от началото си ходих по участия. Примерно първите ми участия с МБТ бяха е така просто нали, за деца вика за пиар. Да, тя съм бях фен. Имаме много приятел от Махалата, Нирята, който ме озвучител брат Ниря. И оттам направихме връзката, даже имах трак с тяха, но тогава бях много малък и гласът ми не беше готов за такъв трак. Да, и първо бях с МБТ, после Смърда с Мърда Бой, по участия. И аз от началото съм имал участия, но самостоятелните участия дойдоха след Мазна. И малко и преди Мазна имах участия, но не ми ги организираше DJ Джордж, ми имах едно момче и HDSD който с него живяхме доскоро заедно. С него тръгна всичко, той беше диджей. И звънеше за дати, бяхме първоначално на вход, не сме били на хонорар, колкото хора дойдат, по 10 лева беше входа, на него му дах някакви пари, аз се взимах за мене. Или не имахме клуба в Бургас, така направих едно първото ми All Ages Party, викнах Джани, Шунака, Памеца и аз. Бяхме всичко на вход, на всеки, всеки който хонорар искаше му го уредих. Направихме първо едно парти за малките All Ages, после и вечерно. Щото за един найем две участия. Схемечка. То, то в момента са много актуалните uh, All Ages парти. Да, те тогава тръгнаха, първо Марсо ги откри, в смисъл той yeah. и направи тази система. Аз видях от него, направих го в Бургас и след това вече почна да става масово. Да, и сега вече има и в Стара Загора, чувам, че правят All Ages и... И София да, в София е ясно. Да. Те даже има едни момчета, дето де са на моята възраст и ги организират. В смисъл викат си вече, даже викат чалгарите, които те нали, знаем, че са на по-голям хонорар. Значи yeah. всичко върви топ. Това за мен е много добре, защото, примерно, ютубърите, да кажем, тия, децата им са кефят. На нас са кефят много деца. Ютубърите обаче имат фен срещи. Ма рапарите нямаме фен среща. Тия деца няма как да навидят, освен ако не дойдат на такова ages Party. Добре, ти си а, така твърдо в рапа и песните ти. За... Да. Как се събра тогава с Биляниш? Виждам те по участие, пееш и чалга песни. Ми да, Припяваш за... по-точно да, да Да, за фона ми мен принципно ние се видяхме на Трап Карнавала. И след това отивахме веднага същата вечер в студиото. И имаше първо мръсно едно. В смисъл mm. такъв, това, де, което е излязло в интернет е мръсно две. И мръсно едно, нали, на, на Андро, Индабилдинг, направи бита, много респект за него. Направи бита, измислихме някакъв текст и си казахме на другия ден ще отим да я запишем. Просто то си стана. Нали знаеш, когато някои хора са видяти просто от енергията и се разбират без да си говорят даже. Да. И на другия ден отиваме да записваме и му викам, добре брат, може ли да пробваме един бит да направим? И моите битови, примерно на потресен, на всяка махала, които са с са с такива вокали. И му казах, добре, направи бита, аз ще подмръсна вокалите са мой, са оттюн. Да, и му викам, да, ще си направя вокала, е така да експериментирам. И направих вокала, и стана много яко, и почнах да страни към мръсна, мръсна. и те бе, това е много добро. И оттам почнахме ми да мислим заедно текста, измислихме го, и го записахме буквално за 30 минути, всичко стана. Бита се направи за 10 минути, и за другите 20, измислихме текст и записахме. Все, всичко стана от раз. И после се оговорихме само за клип. Това беше. И тръгнате яко по участие като друго. Да, да, да ми всичко върви много добре, защото примерно, ето сега ще кажа, в Бургас, примерно, сега не знам в другите клубове, в нали, другите градове как е. В Бургас, примерно, едната дискотека е за раб, другата е за чалга. И ти примерно отиваш да кажем, нали, може ли да спомена имената на дискотеките? Да. Примерно отиваш във фабрик, нали, да загрееш с рапа. И после той свършва в един часа и отиваш в дока. Ма дока вече е пълен, там е чалгата. Нямаш си пари, нямаш нищо, трябва да седиш прав. Плащаш два входа, а ние направихме тази система. Отиваш най хубавия куп, първо загряваш с ръб, после те подпуква чалгата. И няма се да ходиш от едното място на другото. Ще има ли маса, имаме ли резервация, фулия не е ли? Всички доволни. Да, всички са доволни. И така стана най-голямото парти. Отделно виждаш рапър да играе кечеци, <laughs> които не са го виждали много хора. Аз съм си фен на чалгата от малък и никога не съм ги разграничал, Всичко за мен е музика. Даже е сега имам идея с Маршо да правим на такъв рок -бит. <сък> да. Попаднах те дни на едно клипче. С косата ли? А, не. <сък> С а, секс куклата. <сък> на песен на Джордан има една секс кукла на сцената. Да, това е в Стара Загора, Секрет. Ние бяхме отзади на бекстейджа. И гледаме, има костюми на миньони работи и паметта са бъдат, нали, прави си гаври, такива са базикаме. И само гледаме изведнъж, пей ми той със секс куклата на сцената. И аз съм се простак по душа и ми дойде отвътре <сък> да правим простоти. Иначе е забавно е. Памет съм е много голям брат. Респект също за него. Той в момента сега си има и студио, там се записвам. И всичко върви добре. В смисъл, а, дойдох в София и кръга от хора, който си направих. много ма бутат, ние се бутаме заедно, помагаме си. Това е най-важното според мен. А за Биляна, последен въпрос да те попитам, но не всички се интересуват. Заедно ли сте или не? Ще го кажа така, брамчим си и не е мазна. Добре. Да. Който както Кое... иска да го разбира. Ясно. Добре, защо реши а, на участията си да се събличаш? Смяташ ли, че това ти носи повече фенки, може би? Отделно първото, от което е, защото много са потя и дрехите им по-са мокри. Като Веско Маринов ли? Да, като Веско Маринов съм. <laughs> <laughs> да, и примерно мен винаги си май кефил още от МБТ, като съм ги гледал, нали, деня се да. съблича и ми е било по-яко смисъл такъв като се съблека и се нахъсвам, разбираш ли. Защото дойде един момент, като ми дойдоха много участия, имах нещо като паника така. В смисъл такъв, не паника така, ми се притеснявах преди участие, разбираш ли. В началото ми беше така, ама дойде тук е сега един период по 15 дати на месец. И нещо се бях, как да го кажа, бъгнал по един mm -hmm. вид, да. И направо преди участие ми става лошо тако, съблекали са, сложили идиотката, правя десетици и опори и ми, минаваше. разбираш ли. Ня, просто се едно сценичен образ влизам, разбираш. Ама сега предполагам, а, повече вече го... спортуваш, внимаваш какво да, хапваш. Да, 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 това е много важно. Вече с този начин на живот за бързания е много важно какво ядеш, как, дали спиш, по колко часа спиш, дали тренираш. И също така, ако не си отпочинал и тренираш, това е деградация на тялото, защото то не е отпочинало, само го изтощаваш и съхваш. Трябва много да си познаваш организма. Ама аз понеже цял живот съм тренирал борба, бил съм в спортното. И съм бил, да, да кажа, добър смисъл на републиканки, съм бил втори, трети, хол съм на всяка състезание международни, взел съм медали. И оттам се познавам много добре тялото и знам кога да спра, кога да продължа да тренирам. И това ме е съхранило много в момента, защото първия месец, като идоха новото дати, се ошашавих. В смисъл такъв, не спиш, не ядеш на друго място си с други хора, не си с някакия майка ти първо да ти готви, макар че аз живея от 15 годишен сам. Пак си има такива работи, които са А сега тук ги няма, трябва да винаги да се опраш сам. Трябва, примерно след участие трябва да се изчистиш, да се изпереш, че да се изготвиш, че и да тренираш. И после другата вечер пак си на участие. А кога остава времето за проектите, за записите, записа трябва да си деца вика на хъсън и на 100% здрав. Защото иначе не излиза това, де трябва. И после пак трябва да го презаписваш, пак трябва да се хъбиш. Може ли да се каже, че издържаш благодарение на наркотиците? Защото ти си спортист. Обикновено спортистите сме свикнали да не посягат към забранени вещества, но ти си признавал, че си минал през този период. Да, да, аз ме не мое срамо това нещо и мога да ти кажа, че хората, които казват, че не са вземали, в смисъл даже да ти кажа, повечето спор професионални спортисти са много тежки наркомани. Как ти искаш го разбирай? Ето сега ще ти кажа UFC. Не е Диас, тежък тревоман. Има един Шуга Омали, който в момента е шампион на неговата категория, но с колана, тежък тревоман и геймър. Съпсел такъв... За мен средата е била важна. Отделно аз съм се издържал от тези работи, като бях малък, живях на квартира от 15-16 годишна. И... А защо се са отделил сам да живееш? Еми защото ето сега ще кажа, примерно занимавах с глупости. Средата ми беше така. Слизам на училище с майка ми да ме закара, защото е по път за работа и му спират патрулки. Почват да ме ма тарашат. Майка ми се притеснява. И виждах как направо постоянно се притеснява. Ни е добре. И реших просто да не ги затормозявам с моите глупости. Излях сам на квартира. Отделно те се преместиха от квартала, в който живях, поради нали, финансови проблеми. И аз не ми беше добре. Не мог да, да живея там. Не ми беше хубаво. Отделно знаех, че постоянно им създавам проблеми и реших да се изместя. Почнах да живея сам. На 16 години, какво правиш? Как се издържаш? Продавах наркотици. Ама пъл, мен е срамо това, това е минало вече. Добре, кой зарибява а, непълнолетни деца към това нещо? Средата по-скоро, защото сега имаше има наркомани, да, ти ги гледаш много гнусно такова, но просто средата е така. Един, един от компанията ти почва да пуши, да продава, ти го виждаш. И така нататък. В случай аз бях този дет почнах. Ти да. да, защото излизах с по-големите. Винаги излизах с по-големите. Бях малък, ама излизах с 4-5 години по-големи от мен. И те вече се павкаха, таковаха. И така стана. Иначе повратният момент дойде, когато дядо ми умря. Когато дядо ми умря, аз му носа името. И си казах, че повече няма смисъл да правя тези неща. Отделно, дни не преди той да се замине, ми каза, виждам те, че не си добре, спри да правиш глупости. И така. И просто много хора, които нямат психика, като стане нещо такова, стават още по-големи, нали, по-голяма зависимост открият. Аз точно тогава си казах, преди той да умре, правих глупости. Сега умря, трябва да нещо да се промени. И тогава си казах, че няма смисъл. Спрях да, нали, да употребявам всякакви неща, само, само остана да пуша трева и почнах да дишам балони. Тогава станаха тия клипови и тия глупости. Балоните, ти почнах да дишам много балони, защото, нали, уж позволено по дискотеките, щом ти го предлагат някакво да стане, не знам с какво. И почнах да дишам много балони. И дойде един момент, който почнаха да ми изтръпват крайниците. И така, Всеки ден беше изтръпнал палеца на крака, примерно. А е хубаво да го кажем, да, сега да, за да. Ето мога да кажа: една сутрин, примерно, нали, знаеш, като станеш рязко от леглото, как става лошо, да. ти пада кръвното. И си помислих, че от това. Влязох да се къпя и след 30 минути се събоих на земята. И тогава си казах, о, не, спирам го, това нещо няма как да се случи, да си вредя. толкова много смисъл такъв. Много години съм употребял, нали? Не е да каем всеки ден да се друсам и така нататък, ма да каем един-два пъти в месеца. Балоните за два месеца направо унищожиха. Смисъл, нервите станах много изнервен, а, не мога да се наспивам. прено не мога да отида на участие, ако не дишам балони ми е тъпо. А пък това е смисъл, аз отивам, хората ме се радват. Всяко, от, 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 както съм спрял всичко, даже мисля, че паниката ти ги отлучих заради балоните. Откакто от както съм спрял всичко, отивам, весел съм на участие. Има ли, няма ли хора, принципно сега е такъв период, дете е яко Да, ама ти го казвам, защото има и такива, няма хора. Има ли, няма ли хора, виждам се, тема зареждат, няма смисъл от тези неща. Като изляда на сцената съм весел, яко ми е. И точно когато бях в този период, осъзнах, че мен, това ми е мечтата от малък. Още като нямаш таблети, а, някой беше, нали, баща ми беше взел таблет от някъде, някоя верно беше връщал от чужбина, от Америка, мисля, че. И имах един час на таблета клипчи, как сувам на Рими, разбираш Още от малък това ми е много голяма мечта и винаги съм го искал. И просто като се случи вече, да ме стане работа, да ме издържа това нещо, си казах, че няма как да проваля шанса заради някакви глупости, които съм правил преди. Аз съм ги правил толкова с време, че защо да продължавам? Няма никакъв смисъл. Трябва да се гради нагоре. Хм. Добре, а сега с родителите в отношения си? Перфектни. В смисъл... Взел... Кефът ли се на творчеството ти? В началото не са. В началото ми казаха не се занимава с глупости, защото баща ми беше много такъв, брат ми е спортист, нали, борец. И покрай неговите стъпки и аз да тренирам постоянно. Аз имах талант. И той ми каже, натискай спорта, натискай спорта, ама спорта няма пари. Дойдоха, първата ми контузия дойде, скъсах менюскос, нямаме го 60% от менюскоса. После скъсах връзки, после щупих ребра. И видях как а... хората даже не ги интересува за твоето здраве, за, мед... за медала, който носи пари на клуба. А то медал е един медал от джамблс. Това медал, какво правиш? Нищо. Ще става е, сега ако... Не, бях, не беше станала първата контузия, като се контузих първия път, бях с шина даже, и мога да ходя 7 месеца. Затова моя Вермитрев, обикалям първо, ние сме 20 човека в квартала и такива се псуваме на Рим са гаврим. Той беше дебел, аз бях нисък, той ми вика тапишон, аз му викам свиня и такива работи. И всички ни викат, а е много добре да се получава, запишете е, запишете е. И точно като се контузих си, викам, е брат, нит мога да тренирам, едва ме едва м ходя. Дай да отидем, коста, става, някакво. Отидох ми, записах ми първата песен, за първа песен, с снимка, има 200 000 гледания. В смисъл такъв, беше гръм в целия квартал, в цял Бургас. Първо им малко наебаваха, нали? Какви е рапари, не знам си какво. А момент мен това ми беше мечтата и виждах, че има хора, които ме подкрепят. В смисъл такъв, майка ми и баща ми не ме подкрепяха много, ще отвикаха, това са простоти, не се занимай. Ма не съм ги слушал, мен това ми е любов един вид. Как, да, как да, да се откъснеш от това нещо, като всеки ден ставам и спускам някакъв бит и почвам да мисля текст. Как да... Това е едно щастие в живота ми. Нямаше нямаш как, просто и спрях да ги слушам отделно и затова се преместих. Много ми мрънкаха. Занимаваш се с глупости, раб правиш, ни не учиш, не тренираш. Им казаха, искам да правя това нещо. Е. Ще видите някой ден. И им го доказах на всички. И сега, примерно, са, нали, вече са много горди сме, смисъл такъв, че не ги послушах. И ми казват, браво, защото аз винаги съм бил такъв. Ако нещо си наумя, че искам да стане, ще стане. Някакво, да, смисъл, някакво да ме спре. Ако трябва, ще мина през всичко, ще се скарам с всички, има ще стане на моята. Винаги съм бил така. Имаше един период, в който нали, ме натискаха много да тренирам. И тогава не ми се занимаваше и им казах, махам се от спортното и отих за един срок в механото. И точно тогава, когато се махнах от спорта, си казах, ай, чек, да, аз това много го обичам, е. Ей, сега ще ви докажа, че стана шампион, е. И тренирах, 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 станах първи и им казах, видяхте ли, че като искам маше ще стане. Не като вие има натискате. Ха. И от тогава спряха да, да ми дадат зор за каквото и да било. Ти механто ли завърши? В не, спортното. Спорт. Върнах се пак спортното. Само за един срок бях механто. Защото много ме натискаха, разбираш ли, те като натискат, контузия след контузия и ти вече си кажеш, човек, за кого го правя, е? вече се губиш по пътя си. И тогава, като се махнах за този срок, нали, вече бях в механто, учене, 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 и си викам, вече, липсвам спорта, е. това е, което, е едно от нещата, които обичам да правя, как така спрях, защото някой има натиска. И почнах да тренирам супер здраво. Аз през нито един момент не съм спирал, но бяха, просто бях изтървал ритъма на професионал, професионалния спортист. Да ставаш, да тренираш, да почиваш, да тренираш. И точно тогава осъзнах, че много обичам това нещо. И се върнах пак в спортното, след като взех медала. Върнах се пак в спортното и не спрях да тренирам до 12 клас. След това се завърших спортното, тогава вече ми беше тръгнал рапа и си казах, че не искам да седя в Бургас в отровната среда. Отделно всичките ми авери, ай почти всички са наркомани. Квото и да си говорим, Бургас е такъв град. Сега, примерно, аверите ми, които са спортисти, които ме откъсват от това нещо, аз ги виждам на тренировка сам, защото след тренировка той се прибира и почива, отива на втора. Вечерта отива на работа. И няма как да, да съм обграден от такива хора, само в залата може а деня е 24 часа, през останалото цялото време аз живея сам и аверите ми правят глупости. И няш... откъсна ли се от тази среда? На да, на тези откъснал авери. съм се. Откъснал съм се. Аз точно заради това дойдох в София, защото си казах, а цял, цял, живот ли ще седя тук, ще обикаляме квартала пеша и ще пушим треви и някой ще се друсат или нещо и такова. И сега какво си казва Димов стана на звезда и ни се надува тук? Не, има много авери, които... Да, има много авери, които го казват. Така е нали, че ние им дигам, ние им таком, а пък има и много хора, които последваха моя пример и спряха всичко. А пък истинските авери, нали, приятелството, може да съм на хиляда километра, ти пак ще си приятел, ако си истински приятел. Дори и да не са чула ми, като извънна ще ми помогнеш. Ето сега имам приятели, които не съм се чувал от много време, звънят ми за нещо, за някаква услуга, Вин, винаги съм на среща, както и те са за мен. Това е единското приятелство. Не е когато имаш изгода от някой защото осъзнах, че много авери, които съм били приятели, е било още само, защото имам повече материал, да го кажем такъв. Вид, защото те излизат, нямат пари, аз пуша през 10 минути и те са с мен, и те се напушват, има базици, не знам си какво и затова са с мен. А осъзнах, че като спрях да правя тези работи, много от хората се заминаха. Отделно, като гръмнах, много хора ме завидяха. А истинските останаха. И така се отсяват хората. Живота ги отсява. Добре ти ми казваш сега, нали, не употребяваш забранени субстанции, да. съветваш хората да не го правят, но всъщност в повечето ти клипове, като че ли, тласкаш на там, свиваш трева. Да, и... не, сега ще кажа защо. За мен това е културата. Раб културата е... Аз съм слушал такива работи като малък. И даже и да не ги употребявам, до края на живота ще има в клиповете ми такива неща. Мен няма бърка. Всеки има избор какво да прави. Как може хората, които са в националния отбор спортисти, да ме слушат и да не го правят, а как има хора, да ме слушат и го правят. Това е личен избор. На всеки. Така че, аз пея за такива неща, защото съм ги изживял. Не ми идва сега, примерно, да пея нещо, което не съм го изживял. Не идва отвътре. Не е истинско. Хората за това са има един политик сега скача срещу тебе. <същ> То политик, айде да ни казвам. Страхуваш ли се, че може не, по някакъв начин нещо да... Какво ще ми направи? Ай, питам те, какво ще ми направи той? Нещо, какво ще ми прати? Проверка ли ще ме задържат? Ме вери ли? Аз сигурно имам повече 24-ки, отколкото има космо на главата. <същ> И за още нищо няма какво стане. Аз съм изряден. ни не употребявам, не продавам. Работя легално доходите са ми легални, описани са, абсолютно ни от никъде не ни може да ма барне. Единственото, което може да направи, е полицаите да ма спират. те цял живот са ма спирали. Няма нищо ново. Нищо не ни ме плаши. С нищо не ни може да ма закове. Какво ще ми спре YouTube канала ли? Няма как да го направи. Ти обаче не шофираш, Биляна предния път в да, подкаста каза да. тук. Не шофирам, да. Смяташ ли да изкараш книжка? Да, ще изкарам, но просто до преди няколко месеца употребях и ма знаеха, и нямаше смисъл да си вкарвам автогол, деца вика. Нямаше И абсолютно никакъв смисъл. Иначе сега ще си изкарам книжка и. Ще Добълг, си, ще, ще на всички хора, които казват, биш наркоман няма? Ми зависи. Това най-що го казват. Защото ето сега примерно. Защото когато имаш труден момент, се сещаш за тези неща, как са ти помогнали. Ама в трудните моменти, истинските хора, които обичат, че са до тебе. Ако нямаш такива хора, ти ще се върнеш това. към тези неща. Това, това е според мен. Смяташ ли, че сега по край известността ти ще ти останат такива хора? Обикновено известните хора нямат близко окръжение. Двери, Точно приятели. това ти казвам. Имам. Аз тук си направих кръг. Панеца, Беляна, Андрю. Още много хора, които със сигурност, каквото и да стане, няма да му оставят. Ще им помогнат. Това е също, да. Да, и за съм напълно сигурен. Ето, примерно, Памеца е имал проблеми. Аз никога не съм го оставил. И знам, че той никога няма да му остави. Деца, вика, пред Куршума ще са фърли за мен. Да. Добре, сега като гледам какво се случва по участията ти, изживяваш ли се като новия плейбой на, новото време? Не, аз никога не съм се имал за плейбой или за голям ебач, така да го кажа, защото има много хора деца имат, нали? Никога не съм се имал, в смисъл такъв, добре сложен съм, харесват, ма по-хубаво. По това няма на къде. Гледам, момичетата направо припадат по тебе на участие. Еми, има защо. <laughs> <laughs> да го кажем, те, Еми, не, аз не имам за някакъв плейбой. Отделно, ако съм слушал песни, никога не съм казвал, че ги чукам бясно, някакви такива неща, нали? А то така ли? Който е минала там, знай. Еми, какво ще кажа? В смисъл, на всяко поколение си има да така да окажа секс yeah. и дол. Явно се случи да съм аз. Mm -hmm. Имал ли си сериозни връзки до сега и колко? Една. Една. Да. Отделно в Бургас хората са. В смисъл, минало е през мен, а другата вечер е Ние си ги препращаме. Ма mm това само в Бургас -hmm. ли? Навсякъде и по принцип. Ама просто в Бургас обкръжението ни е било такова. В смисъл, аз имало е случаи, дето тя ме харесва мен, ма Вера ми много я харесва. И аз си казвам, ако искаш да си с мен, трябва да миниш през него. Сериозно? го него. Да, ама това са такива случки махленски. В смисъл такъв, насякъде го има. А Вери да се въртят някакви момичета. А заедно нещо правили ли сте? Да. Тройки? Всякви. Всякви. Да. Даже... Ай, няма да го казвам тук, че това е за... Беше излял един клип в Телеграм даже. Телеграм? Да. Порно клип? Ага. С това участие? Да, ама не се вижда, че съм аз. Е сега, ако гръмни един порно клип, ти вече никой няма да те стигне. Там много да ще помогне. А, няма, няма, Няма да излезе. В смисъл, такъв той е излязал. Много хора са го видяли, но не се съ, вижда, че съм аз. Не никой не може да познае. Аз знам, защото съм бил там. Нещо групово така, като те слушаме. Да. Uh -huh. Пет човека сме били. Uh, едно момиче или? Две. Две момичета и три момчета. Да. Леле. -ле. Е, ма това са стария работи. Такива точно деца вика наркомански. То след участие всички тя надишени на балони, направени. Те са някакви, да го кажа гнусни момичета, пускат наляво надясно. Ага. Ама не, не, просто тутки, просто са такива който има лев, деца вика, или който, при който е купона. Ма плащате ли си или просто защото не, са известени? Не, били сме на участие, видяли сме ги, задърпали сме ги, ай към нас. Те нямат проблеми, се става. Ай така. Кога загуби действеността си ти? На колко години беше? Мисля, че 16-15, нещо е такова. Това в днешно време даже закъсняло се води. Ми зависи е. Като цяло, да се ми прави, нали, така да кажа, френска любов, много преди това. Oh. Ама аз истинското за първ път ти говоря, когато вече нали, си свършил, така да го кажа, да. Защото другите пъти е имало и по-рано, но пъл, нещо не е било както хората, разбираш ли. Първите пъти, нали, знаеш какви са такива странни. Да. Да, ме и това е било. Иначе винаги съм, съм си бил сред момичета и така нататък. Имало е всякакви оргии, вика, всякакви простотии а първия път го броя, когато вече съм си изпитал удоволствието на Макс. Не Industry. само е така да го ръчкам. Да. И е било с момиче, което харесвам наистина. Защото другите пъти е било, нали, дай да по-бързо да стане се в тето деца. Вика да се похваля. А какво ползвали ли си тогава платени момичета? Не, никога през живота ми не съм бил на проститутка и не съм си викал. Ма то ти нямаш и нужда. Особено сега, като си известен. Да, бе, никога не съм. Добре сложен. Не страдаш от. Да, от никакви болести. Да. <сък> а придърпваш ли ги сега след участия? Не, защото. Аре, сега ще го кажа. Един път в Бургас, е така, пак придърпах. И на другия ден тежката гъбичка. Ох. По те участия са много гадни момичета. В смисъл такъв. Не поддържам. Иначе ти я гледаш цялата в Гучи, такова, Рокли, има пари, хубав парфюм, отдолу риба. Ми тя за да има тия пари явно да <laughs> работи ми... отдолу. Еми да, или, или, това, или баща и има кожички, така да го кажа. Леле. А, та това са съвсем нормални работи, смисъл, който има активен полуживот, живот, знае. Че тези неща са нормални. Има ли си и други такива? Пипвал Пипва ли си нещо? <сък> подобни обичата. <сък> <сък> да, ме, пипал съм две-три неща. Ама сега да ги разправям ли? Ужас. <сък> Ама ти не може да знаеш докато не, не стане, разбираш ли? Ти я виждаш, няма и нищо. Отделно има някои болести, които при момичетата те не знаят. То не в смисъл на тях няма никакви симптоми. Нищо не ни излиза. Да. Обаче като спи с момчето, на него, той веднага ги фаща. И тя прено как да знае, че е заразна, като точно. А страхуваш ли се от по-сериозните спин и така нататък? Не. За се страхувам? Аз знам, че вече си подбирам с кой поправя и няма как да стане. Аха. Според мен не. Нали сега да, чекам... Ето, да чукам... предпазни работам. средства, не знам. О, не, не, това е абсурд. Е, първите ми пъти бяха, е, е затова ти казвам, че първият ми път е на 15-16. Първият ми път беше на 13 или 14. Ма си с презерватив, то нищо не усещаш. Не става. И е ти сега толкова много момичета сменяш без презерватив. Е, баш много момичета. Аз не ти казвам, че не съм такъв. Фащам се, примерно, една и с нея. И с нея. Да, мен, това си ми е по-филм. Защото отделно, като ги фащаш и такива безразборно, М -м -м. то няма емоция. Е просто, както го казах по-рано, си го ръчкаш. М -м -м. Да, просто е и така. Няма никакъв смисъл. Не, те ли е страх да не стане белята, да станеш татко на 19 години? Няма. <camfoil> <repell> <на> защо да <не> искаш ли? <същ> 19 години, сега ще кажа, що? Първо, не съм се осигурил аз живота. В смисъл такъв да съм спокоен, че каквото и да стане, имам бекъп вариант, имам пари в сметка или така нататък. Събрал съм някакви пари, ама те не са ми до края на живота. Не знаем утре какво ще стане, дали може раб ми да пропадне. И така нататък. Аз искам да съм сигурен в себе си, да знам, че съм осигурен, че примерно не само рапа имам, някой друг бизнес, сега почвам да, да развивам такива неща. И вече като стане момента, а, а пък ако дойде, няма да го върна. Разбираш ли? Не съм някой. Ячкай, е, ма всяко ще правя. Ще го гледам, аз съм го направил, аз съм виновен. Така че ще поемам отговорност за действията си. Това е според мен. Изненадваш ме начина си на мислене. Еми, да, ти много хора преди да ме опознаят, си мислят, то е много раздигавен наркоман, тако. А, просто аз съм си, аз се изразявам по друг начин. И хо, ако не му познаваш, си кажеш, той е мега невъзпитан. И така нататък. Да, да, да. Просто се изразявам по друг начин. И хората, които ме познават, могат да ме разберат. Като говореше и сега, примерно, като първия път, виж какво стана с теб по телефона, да. Няма да не го споменавам. Е сега, виж като си говорим на живо, вече разбираш как мисля, как разсъждавам и какво искам да кажа. Да. Така Точно е. това е. Добре, ти каза, че искаш всъщност да се устроиш, устроиш първо тебе и така нататък. Да. Значи ли сега, като изкарваш пари от участие, първо в какво ще ги вложиш? В апартамент, може би? Не, веднага в музика. Музика. Да, веднага в музика. Отделно, нали, като дядо ми умря, ми, баба ми е казала, че ми предпише един апартамент там, техния. В Бургас. Да, и мисля да направя умно нещо. Да е го ипотекирам, да взема апартамент в София, да го дам под найем то в Бургас и да се изплаща ипотеката. Ипотека. И отделно, нали, парите от участия, всичко се влага в музика, защото откъде идват, там трябва да се влагат за да има развитие. И като има някакви Ипотека. къси спестени, се дават за, да, за ипотеката. Ипотека. Да, и така, дай Боже всичко да стане както го мисля, ще си имам накрая два апартамента. А не си ли мечтаеш за скъпите коли? Не, и това няма блазня. Аз даже. Единствено, което съм фен, е на дрехите. И дрехите... Мога да си купувам дрехи само. Никога не ми е било да карам бързата кола, скъпата. Никога не съм бил такъв мен, такива работи, даже... Някой като се снима всеки ден колата ми е смешно, да ти го кажа така. Mm -hmm. Все, добре, разбрахме, че имаш хубава кола, браво, елото. Никога не ми е било. За дрехи ли даваш много пари? Ми, даже и за дрехи не давам много пари. Аз искам такива по-изпушали, из така да го кажа, yeah. такива изчанчени. Дето, примерно, Adidas и Nike, които имат някакви луди модели или други марки, просто да са, да са по-такива различни. Това не значи, че са много пари. Защото реално, да си говорим истината, да кажем сега на Гучи един екип, е сума ти пари, а изглежда съвсем нормален, изчистен. Мен да. това не ми харесва. Аз искам такива по-изпушени работи, по-цветни. Да. А търсят ли те сега за реклами? Не сега да, тър търсят, не търсят ма, търсят ма, но аз сега съм в, с Мю, съм подписал и те ми движат нещата. Което М -м. те сметна, че е правилно, правим реклама. Тоест, не би направил всичко на всяка цена за не, пари? Това е абсурд, абсурд. Аз съм такъв, че даже и е сега им предлагаш пари, ако не ми са прави това нещо, няма, М -м. Да, няма да го направя никога не съм облазнали парите, защото аз съм живял на нулата, без пари. И съм си дал, примерно, цял месец или цяла седмица съм продал наркотици и тези пари не съм ги издрусвал или да съм ги изпивал и изпушвал, но съм ги дал за раб. И пак съм бил на нулата. Аз знам кое е да живееш на нулата и затова не му е страх, защото съм бил 5-6 години на, буквално на нулата. Ставам сутринта, единия ми дължи пари, другия ми дължи пари, аз дължа сума ти пари, нямам какво да ям, но съм се оправил. Така че мен е страх да изляза на улицата пак. От бедно семейство ли ти всъщност? Майки не, и баща ти? Ско не, занимава? не са били бедни, но просто се е станало така. Те имаха фирма, даже бяха много добре. Просто така, че фирмата пропадна. Нямаш пари. Имахме даже апартаментите. Апартаменти ги няма. Почнахме да живеем под найем. После преместихме един път, втори път. прено нямаш подарък за коледа. Нямаш такива неща. И мен това пак няма е да кажеш, въй... Това дупка съм, не знам с какво. Аз съм се радвал на живота такъв какъвто е, защото има и много хора, деца, много по-бедни от мен. Така че аз поне пак съм вървял облечен. Няма значение дали майка ми и баща ми са ми куполи дрехти или аз съм си ги купувал. Въпросът е, че не съм бил някой скъсан на максимус. Да, гледал съм се да се оправям по някакъв начин. Да връзвам на двата края. И затова знам, че каквото и да стане, всичко зависи от мен. Дали аз ще остана да. в дупката и ще си кажа и сега ще правя? или ще направя нещо по въпроса. Няма значение дали е законно, незаконно и така нататък. Има ли си сериозни проблеми с полицията? Да, фащам съм два пъти с наркотици. И за побойща. Не да съм... ли, или? Да, да. да. Но си бил под 18-го. Да, да. И явно ти на... се разминава лесно. Ми не, и на акции съм бил смисъл, такъв бопа са влизали. Страшно Пре... ли е това? Ми първия път, сега ако нямаш психика, от спорта ме е изградил много голяма психика. Защото, примерно, съм за една седмица и трябва да сваля 7 кила. 3-4 дена да не ни ям нищо и да не ни пия нищо. Само вода с лимон, защото лимона гори калориите. Направо пред кантара съм се схващала и така. И оттам знам, че каквото и да стане, щом съм изтърпял една седмица да не ям и да умирам от глад и също време да тренирам, за да свалям килата, няма какво да стане. А мен са били цял живот, смисъл такъв, в спортното, а, преди тренировка, защото аз ти казвам, че бърм с големите. Преди тренировка, е така, ма бият. С, по, след тренировка... Е, ни, ни турмоз, ми тормоз, ме не. Сега ще кажа, в спортното всеки трябва да вземе тормоза. Няма как, просто трябва да вземеш тормоза. Така, това изгражда характер. Се, характер се изгражда с постоянство и любов. Това е моето мнение. Еди много го е постоянство и боя го е имал много. Отделно, аз не казвам, че не съм виновен. Мен винаги много ми е знаела устата. Примерно, с големите сми, и аз като съм с тях, виждам, че те са базикат. И аз го базикам, ама няма как аз да го базикам. И изящам по някой друг шамар. Ама... Това е било в реда на нещата. Отделно, големите, деца били по-големи от тях, са ги били и тяхно. И те имат на събрана злоба, един такъв вид. Защото, примерно, те не са си позволявали да отговарят. Аз уж бръмча с тях, още съм техен, пък отговарям. Чакай малко, е. Разбираш ли? И затова не му е било страх за полицаите, защото ти какво ще им направят? Ако ни... Единствения вариант да издъня работа е, ако каеш нещо. Но ако те бият, ти си мълчиш, нищо не може да стане. Кой те бие? Полицаите. Да. Как те бият? Еми, ето сега ще кажа, един път ми направиха акция, нали? И тръгнах да бягам. Нямах нищо в мене. Имах първо 5 грама в ръката. И бягам и пускам едно по едно от топчетата. Да не ги пусна наведнъж да ги вият. И тръгвам да прескачам оградата. Един крак, после в нали, и в главата, пъкна ми главата, сложим белезниците, блякоха хама, Изкарваха хама, нали, после ме вкараха в раното. кой ги взе, ти ли продажа, е такива неща. И аз им седя и се усмихвам. Щоб аз през години, както ти казвам, и борбата е болен спорт има много гърчове. Така да го кажа, смисъл, сваляш кила. Не ти се тренира, а трябва да тренираш. Ако нещо си направил, примерно имаше един голям дет на турмоза, събрахме се малките и го прибихме. И бягах ми 7 часа крос. Ако искаш. От първата до втората тренировка крос. Яко. И треньора бяга зад нас, ако настигнеш от газа. Yeah. <laughs> Ей, такива неща. И аз съм, се, калил се от тези неща. Грам не ми прави впечатление. Ама ние сме били штури деца. В смисъл такива, дето де имаш самочувствие, по-здравичък си от твоите набори, надвиваш ги нали, на срещите ти, а ето спакуш ми каже, някакви е, такива неща. Неосъзнати, защото си малък. Скачал ли си на някой, които са видимо такива по... Никога, никога не съм скачал да ги турмоза. Никога не съм си позволявал това нещо, защото много съм мразил, като мен са турмозали по-големите. Дори да съм им отговарял никога. е сега, примерно, като аз станах най-големия в залата, виждам как малките ми отговарят. Ма никога не съм ги бил. Само съм им казал, ако бяхте преди, щяха, щяхте да ядете на обой. Ма това е. Никога не съм ги бил. Защото съм знал какво е било на мен. Да. Отделно имам и по-голям брат, знаеш, като имаш по-голям брат. Я си там шабарите. Оф, яко. <laughs> примерно играем сега футбол между... Имаш такива разпускаш тренировки, играем футбол, борците. Нали? И той бяга, аз бягам, той бяга и изтърва. И ми крещи на мен. Ай, връщай се, връщай се отзад, работи. И аз ми казвам, нали, той беше по-дебел. Ей, свиня, няма да ми кажеш какво да правя. И примерно бягам, подсечка и шут главата. Ама това са нормални работи. Как ти го обясня за всеки боен спорт? А брат ти къде е сега? С какво се занимава? Ми брат ми помага на баща ми. Имат сега в момента фирма. Режат такива стари складове, железа, вагони и така нататък. Пренасочили са. Иначе те се занимаваха с всякакви такива газове. CO2, дето си за по дискотеките дима. Mm -hmm. зареждали, зареждали сме дискотеките. И това съм работил с тях. Помагал съм им. Той ли е примерното му в вкъщи? Да, той е по-примерното му уче, Да, да. Да, реално него. Той беше любимец. <сък> <сък> да, аз бях по остатия, да си прави каквото се иска. Проблеми в семейството. Да, посал. да по-проблемния. Иначе в семейството не съм бил такъв, как ти го обясня, да, да, чупя, да блъскам. Никога не съм бил такъв. Просто много ми знаеше устата. И затова и станах рапър. <сък> а има ли уважението към родителите? <сък> да, да. Ето мога да ти кажа, че примерно, ако не бях един вид, то то не е турмоз, ми то е възпитателно, защото те ми казват, не дей да говори така, не ми отговаряй така. Аз съм говорил на, на баща ми съм мукал, а я муква, бе. Ей, такива неща, разбираш ли? той ми е казал вече хиляда пъти, накрая се е изтарвал. И от това съм се научил много как да уважавам големици. Защото няма значение, че примерно, ай да кажем, треньора в залата е дърт и нисък. Ти мой с 100 кила, ама като ти кай, той ще слушаш. Нищо, че може да го набиеш или така нататък и си по-силен от него. Трябва да има уважение. <coughs> Уважението е преди всичко. И така се върши работа и се изграждат контакти с уважение. И сега, на къде тръгваш? Сега тръгвам по... Аз съм се тръгнал по правия път. Искам единствено и с музика се занимавам. Всички пари се ги инвестирам в музика. Както ти казах, мисля и е сега странични работи да правя. Нали, дрехи и това, това си е пореда на нещата. <coughs> Мерчандайзинг и така нататък. <coughs> Калъфи. И нали, всякакви такива неща. Въпросът е, че искам и да, са, да, да се отворя нещо друго. Но още сега не съм решил какво точно. Имам няколко идеи. М ще ги запазем в тайна. Ще да. И да, ли вече нови песни подготвени? Имам 30 записани. 30? Да. Кога ще ги пускаш? Еми, точно това е, че сега в момента, ако ги напускам, и ги напускам всичките. Някой ще, нали, ще претупам едни ще, и ще. Да. Ще изведе успеха на друг. Да, да, точно така. Защото ето, виж, фристайла Първата ето гръмнах, я пуснах. Просто е така, за да мини месеца, нали, за да подготвя по-големия проект. Пак тя взе, че стана хит, що ти дадох време. И така не може да знаеш коя ще ги нацели деца вика. И искам просто малко по малко, малко по малко, малко по малко. Ще имам един албум с памеца, един солф албум. Но с, ще ги издадеш ли като uh, диск си? Да, да, със да. сигурност. Защото още от малък, аз първо бях, нали, фен на тези рапър, бях фен на Вирго. И първия му албум, като излезе, бягах до еконта да се го взема, разбираш ли. И това ми е още останало като сентиментално, сантиментален подарък. Виж как по-големите хора, първо не знам дали ти, ама първо майка ми и баща ми са имали албуми на някакви хора, дете слушат и си ги пазят. И аз имам, да. Да, точно, виж, това е сантиментално. И си стои примерно след 10 години да кажем, като имам деца, ще си кае, е, виже, е, то съм го слушал. ние пък едно време нямаше къде друга да, да Да, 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 това е едното. Но за Сега мен... модерно е флашки да се правят. Да, ма флашката ето, слагаш флашката, теглят ти траковите и ги пускат веднага. А пък на, на диска, доколкото знам, нали, още не съм издавал обум. На диска, доколкото знам, може да го направиш така, че да не се изтеглят. Mm -hmm. Да. Но мен това не ма бърка, защото аз ще, ги, ще пусна обума, една ще за е шеф-продажба, и после ги пускам по дигиталните платформи. И... Пак да, пак всеки ще си, ще си ги чуе. Ще има и някои песни наистина, които са само в обума няма никъде да се пускат. Mm -hmm. Те да кажем 10 пе, нали, с, албум е с 10 песни, 10 песни ще се пуснат и ще има една, една две, три бонус тракове. Mm -hmm. Да, и които Знана ще с... да, само в диска. Няма да ги yeah. има никъде другаде, нали, освен ако някой по някакъв начин не ги качи. Да. Yeah. Но това пак няма блазни, защото ако си мой слушател, ако, мо... ако си почитател, ако наистина ме обичаш и обичаш това, което правя, ще дадеш mm -hmm. скромната сума от 20 ля. 20 лева, кой ли не ги е дал, къде не си ги профукал. Това е подпомагане на да, творчеството подпом... на да, Да, точно така. И за мен като цяло сантиментално ме е. В смисъл, искам да го направя. Харесва ми. Всичките тракови, които са в албума, никога няма да са излизали. Те са в uh, концепту... Те са концептуални смисъл. Всички са в... За, за това как съм стигнал до тук. Има един трак, първо, защото бях се нашил с една турба, бях задлъжнял с едни пари и тогава рапа се появи, рапа живота ми промени. Ей, такива песни. Автобиографична песня. Да, да, точно такива. Все за случките, които са се случвали, как съм стигнал до тука. Защото сега, когато пускаш сингъл, сингъл е да обхваща по-голяма аудитория, нали, да е хит, да се пуска по кубови. Личните песни за мен са за албум, да разкажеш една история, която си минал. Добре, сега не получаваш ли покани от много популярни изпълнители, като те видят, че си на върха на. Даже ми са дразнят. Дразнете се. Аз в рапа с всички съм в добри отношения. Но виждам много хора, примерно, имаше едно момче от игри на волята, да, дето ме качва на стори и вика дъното на обществото, най-големия пропадняк. Не знам си какво. И аз а, му отговарям, му пиша мазничка, е така. И, и той ми пише: където вие ще бия боклук, не знам си какво, е такива неща. И аз даже ми е смешно, що съм докоснал тези хора и съм провокирал такава реакция, значи съм на прав път. Ако няма хейт, не си успешен. Музиката е за да докосне хората. Това как ще докосне вече, твое е възприятие нали, за това, дето аз пускам има ли хора наистина, които по улицата или по участията, така ти казват, къв си ти бе, за правиш има, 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 даже е сега на, с билян участията, има мои фенове и нейни. И. Нейните са по-чалга настроени, моите са по-раб, блъскат се аудитории, че стават конфликти. Имаше сега пърно в Петрич или Перник, ще изложа едно от двете места, ма замериха с ще вода. И аз само ока опа, ай се бате, охраната е да зима и навънка. Разбираш ли, няма да съм някакъв, ей, мака ти и не знам си какво такива. Това е съвсем нормално. Значи смятай колко го дразня да ми дойде на участие да плати вход, че и да ме замери. Значи съм успял. А да, няма бърка. Отделно, не виждаш ли как американските американски рапъри, къде, къде ги видят, има много хора, къде, поп смолк, Качи си Примерно, някаква пратка се я качи на стори и се отваря. И му се виждаш uh, адреса и хората и го крадат и го убиват. Насякъде го има това нещо. Въпросът е, че тук в България, нали, вече няма такива убийства, слава Богу, и такива неща, защото това са крайности според мен. <сък> и отделно тия хора, които те хейтват толкова много и там мразят, никога няма да ти посегнат. В смисъл най-много, като са пестин човека и да не може да го вижда, ти една вода. Или нещо е такова. А можеш спокойно да разхождаш навън или да, сним... снимки? Не, има снимки, имам мен това ме радва. Не съм някакъв такъв а... вей, не ме снимайте. Що ме снимат? трябва да се радвам, те ми са кефят. И отделно, ако ти си ми фен, примерно, има вие ще и ми кажеш, Димов, моли ли снимка, и аз ти казвам, не ме занимай. Вече не аз си ми фен, ще ти кажеш, въй вей, къв си ти, който ти стана. Е? А? Затова с... даже и да съм в най-лошия момент, ето както умря дядо ми, спират ме за снимка. Е, такъв съм, нали, тъжен и сам. Остава, обаче смееш усмивката и е, така трябва. Трябва да посрещнеш човека с топо. Той, той идва с добро. Няма смисъл да му предаваш твоята лоша енергия, нали, независимо, независимо в какъв момент си. Дали си в дупка или не си и така нататък. Но пък ти все още, може би си в началото и още си щастлив от нещата, които да, се случват, да. но пък известните нито на почивка може да отидеш нормално, нито на заведение. Няма ли да те дразни не. непрекъснато да те спират? Е, мен се е случвало, мен се случва постоянно. Именно, но може би в момента още те радва това нещо, не ти е умръзнал. Ми, за мен, аз обичам това, което правя. Ко ще ми е странно, ако спрат да се снимат с мен, ще си кажа тогава и е, костана. Разбираш ли? А сега като се снимат с мен, се радвам. Има много пъти, дето примерно ям и идват две-три деца и ми казват Димов, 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 дай се снимаме, дай се снимаме. И аз с пълна остане, мога да им кажа нищо примерно. Тогава може и да не ми е толкова приятно, ма няма как да ми е неприятно. Те са, вле... те са ма видяли от прозореца на заведението и са влезли за снимка. Има деца, дето де примерно в мола съм, те са на втория етаж и ма виждат, бягат по ескалатора и идват към мене. Как няма Това за мен е най-голямото щастие. Хората се радват на това, което аз се радвам и това, което аз правя. Има ли родители, които те порицават, че е, много са... развръщаваш младото поколение и така нататък? Тласкаш ги към забранени неща, към проблеми? Ми... Това да, има много родители, ама на тези родители мога да кажа за кой дадат интернет на децата си. Нали? Реално, тези родители са на малки деца, на много малки деца. Според теб, нормално ли е едно 6 годишно дете да е в TikTok, във всичко? Ти си му дал интернета, дал си му този достъп и той това го е харесал, това го е грабнал. Аз ли съм виновен, че го прави те, че им дадат интернет? Или че после отишъл в училище и казал, мазна госпожо така ли казват вече да, на госпожите? Да, е, даже имаше по флагман, имаше една статия. Димов, защото всички от Бургас децата, кали на, на учителките, на директорките, мазна госпожо, мазна. И те ги гонили от час. <laughs> Имаш така статия даже, че, нали, дъното на обществото, не знам с какво. Мен това няма, няма бърка изобщо. Отделно всеки ден ми пише поне 10 човека, искам да прибия, искам да умреш, и е, такива неща ми пишат. И аз винаги им отговарям позитивно, защото значи съм ги докоснал. Е това да искат да умреш е нещо много сериозно. Е, да, Какво си направи чак толкова на него. Те го казват от злова, от завест. Или пък... Щом този човек ми пише всеки ден, значи съм му на значи знае кой съм много добре. Много добре е запознат с моя образ. Де факто той е скрит фен. Един вид ми да. Как ти... Знаеш ми профила, знаеш какво пускам, знаеш какви историята правя, знаеш къде имам участие, нали, и също време пишеш хейт коментар. Това е защото да завиждаш. Нямам проблеми аз с такива неща. Просто има такива хора, които прено отваря си Инстаграма, някой ме е споделил. Ах, мани го то, отваря с там съм, мани го то. Отваря YouTube тренда там съм. Ах, и вече се изнервят. Се. Да, като съм навсякъде, а би ли се включва само в някои от реалити форматите? Много се задават. Ти си толкова популярен, че би вдигнал рейтинга на всеки момент. Да, даже ви брадър. Иска да, се включа. Имаше в Триц, нали? Има, имаше нова ТВ какво беше? Да. Кой искате? Има бяха так, нали? После бяха качили снимка. Аз им отговарям, давайте, ще има скандали. Били да. издържал един месец в една затворна къща? Така, социална със сигурност, Сигурно, е слушай сега. Там е психологическа игра. Те ще ми вземат най-важните за мен неща, които са храна, сън и примерно тренировки. Мой, нали, това е, за всеки човек най-важното е различно. И ако ме спрат тези неща, ще съм по-нервен, ще ме провокират с някакви скандали, ще знаят някакви случки. И това е напълно mm -hmm. нормално. Ма аз искам да, да изпитам такова нещо, да видя докъде съм okay. способен нали, да издържа. И според мен ще стане много добре. Аз съм надъхан за всякакви формати, нали? В смисъл, ако ми харесват. Сега не бих се пуснал в Ергенат. Беше <laughs> не. Или имаше какво, какво беше? Е, сега има едно реалити. Да, не трябва да го казвам. Де, че участва един мой приятел, рапър. какво mm -hmm. беше? А, красиви и влюбени или млади и влюбени или нещо такова ще излеза. Mm -hmm. Които са примерно 10 момчета, 10 момичета в една къща и нали, целта е да правят любов. Така го кажа. Да. И за ме маканиха, но ма за, за мен това не е. Ти би ли правил с експерт камерите на някое предаване? <сълт> Еми, сега зависи. Ако наистина е харесам момичето, един вид такива имам симпатии към нея, ако се случи, се случи. Ама и е, така да го направя за реалити, за нещо за рейтинг, за те не е абсурд. Абсурд. Но пък не би се спрял, ако я харесваш. Да, ако и двамата го искаме. <сълт> Аз, нали това, точно това ти казах по-рано, че когато искам нещо, наистина го искам, не ме интересува среднични фактори, кой кой казва и така нататък. А би ли участвал в бой, в реалити, въпреки че е забранено? Ми аз си имам, сигурно не си запознат, аз имам бой срещу рапър. Срещу рапър, да, но в предаване да би? Ми, ако се случи, ще се сбием, какво правим? Не ти пука, че няма да вземеш примерно хонорара, че ще изгонят и така нататък. Ми ако сега, да се виж, да си фърляме провокации, добре, ама ако тръгне да ми посяга или нещо, със сигурност ще се сбия. Тоест трябва да, да... Да, да няма как, Първо, няма да тръгна да го бия и е, така за без нищо. Аз отделно съм много отворен че към Гаври. Много съм обичал да се гаврим. Примерно, Пускам си, не знам дали си видял клипче с косата. Да. Да, мен такива работи ме радват, разбираш ли? Да провокирам хората. Мен ми е хубаво да има смях. Да са, да са гаврим, даже да са силни гаври, такива обиди. Мен е затова не мога обиждат и тия хейт коментари. Защото аз се забавлявам на тях. Мен ми е хубаво. Даже като ме нали, наредят тежко, мис ми става яко е. Разбираш, викам, вей, вей, то ги измисля този път. Защото всички че са много си, просто много си деградирал, наркоман си. А като някой ми напише смислена гавра така дълга, да ма, един вид да ма засегни, си викам, ей, той е вложил мисъл, евалата, даже ги харесвам. А има ли нещо, което наистина би засегнал? Ми да ма засегни... А хелесовата пета, къде ти е? Ми примерно, че съм нещо, съм, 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 съм такова, съм... Да кажем, някой ми се Ма е провокирал и аз, нали? Как ти го обясня? Както стана тази случка, сега, че съм. прено че съм жертва. Никога. Е, това ми е било много смешно, защото има много хора, които, примерно. Ай, сега няма да имена. Били жертви на нещо си, били жертви на това. Ай, какви жертви сте, че? Стягайте се в кръста. Мен, и е, това само единствено ме дразни. Все едно да, да тръгна да казвам, всички ме хейтят хора, моля ви спрете, е това е да се жертва. Не търси съжаление. да, да много мразя такива работи. На всеки му се случват много гадни неща, въпросът е как ще ги приемеш. Много мразя такива да ми търсят съжаление, подкрепа, молява. Ей, само е това би ме засегнало да му засегнал, да изкарат някъде жертва. Ма... Ще мине, какво правиш? Нищо друго. <сълт> Нищо друго, Ако те изкарат гей, например? Ми, аз знам, че не съм. И мога да докажат много мечта. Да не се покаже някое момче да доказва, само че. Няма как <сък> ще съм сигурен в себе сега... си. <сък> Добре, за финал питам всичките ми гости едно и също. Кажи ми какъв човек си ти. Така, първосигнален. Първосигнален съм. В смисъл такъв, ако нещо. Даже да ни ме е издразнило много, ще реагирам първо първосигнално. После вече като се замисля, ако съм в грешка, ще се извиня. Никога ни ме е било срам, когато не съм прав да кажа, че не съм прав. Свеж съм, отворен съм към всякакви колаборации и според мен съм маняч, така го кажа по бургаски Лек тигър съм. Благодаря ти много за това гостуване. И аз ти благодаря, беше им приятно. Инновен, това беше всичко от мен, от Димов. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да споделяте видеото. Мазна. Мазна.